Покачването на температурите кара все повече шуменци да поглеждат към уличните чешмички. От община Шумен съобщиха, че те ще бъдат пуснати до 1 май, като вече се работи по някои от съоръженията. За 11 май, когато се отбелязва денят на Шумен, трябва да работят и всички фонтани в града. Най-голяма нужда от ремонта заради корозирала възвратна тръба има водната каскада към паметник създатели на българската държава. Поне налягането, с което се връща водата в горна точка, е голямо, загубите са огромни. Значи около 20 кубика са загубите на ден от нея. Златин Каряков посочи, че възстановяването на цялата тръба ще наложи прокопаване на паветата, които са напречи на каскадата. Затова се обмислят няколко различни варианта за ремонт.